Силистра, членове и симпатизанти на ДПС посрещнаха с хляб и мед кандидат президентската двойка на партията. Основната функция на президентската институция е да бъде обединител, заяви Мустафа Карадайъ пред присъстващите. Според него, само те двамата с Искра Михайлова олицетворяват единството на нацията. Пред събралите се членове и симпатизанти в Силистра, кандидатът за президент на Движението за права и свободи Мустафа Карадайъ заяви, че е дошло време за нов етап в развитието на България. Карадайъ изрази увереност, че във време на предизвикателства и кризи, но и във време на надежда, всички заедно могат да преодолеят трудностите и да направят България по-добро място за живеене, с по-добро настояще и бъдеще. Президентската институция има много важна роля. Освен да бъде обединител на нацията, президентската институция трябва да бъде гарант за изпълнение на Конституцията и законите на страната. При президентската институция различните партии трябва да постигат съгласие за националните цели и приоритети. Ние с нашия 30-годишен опит заедно можем да направим много, каза кандидатът за вице-президент на ДПС Искра Михайлова. Принципа на заедността е голямото богатство, което притежаваме. Ние можем да направим така, че каузите на президентската институция да обединяват българското общество. Призивите на вице-президента да бъдат нови кампании, които да осмислят бъдещето развитие на страната ни. В края на срещата Мустафа Карадайъ призова всички заедно, смело и решително да се включат в предизборната кампания и да спечелят изборите, като гласуват с номер 17. Купуването и продаването